на срещата беше, за, както се каза, да преодолеем тези опити от последните седмици и да си общува с нас местната власт през медиите, да направим среща, в която да изслушаме техните предложения, техните въпроси, да представиме съответно гледната точка на държавните институции, за да видим как те се срещат като такива. Всеки от тях ще има възможност да каже своята позиция, защото позициите са разнопосочни, бих казала, от страна на общината и общинския съвет, така че ще дам възможност на всеки един от тях по-отделно да каже своята гледна точка. Това, което мога да кажа като представител на Министерски съвет, за това каква беше позицията, която беше представена от наша гледна точка, именно решаването на казуса и ситуацията в квартал Кремиковци, община Гърмен, по отношение лицата, настанени, живеещи по постоянен или ненастоящ адрес от тях, съгласно българското законодателство, е ангажимент на общината, заедно с Общинския съвет, по предприемане действията на тези жители на общината. Защото съгласно закона, регистрираните 775 човека, на които издадена лична карта с адрес, место живеене, постоянен адрес, община Гърмен, съответно квартал Кремиковци, улица извън регулация, е издадена такава адресна регистрация на земеделски имот, неурегулиран, общинска собственост. Така че тези лица, 775 на брой, които живеят в общината, са жители на общината с издадена адресна регистрация върху общински имот. От тук нататък общината и съответно с решение на Общинския съвет е тази, която съгласно закона се е длъжна да се грижи за жителите на своята община. Сагата, която е от 2000-та година, с установените още 2000, после 2001, 2002 и така година и така нататък година незаконни постройки продължава и до ден днешен, когато общо 124 незаконни постройки имаме на територията на общината. Тези незаконни постройки, 8 са вече премахнати, 4 доброволно, 4 принудително. За 14 от тях има дострояване, което е в компетенциите на общината да премахне. От тук нататък всички останали незаконни постройки са ангажимент и правомощие на общината да премахва тях. А по тези, по които предстои да бъдат премахнати, общо 102 на брой от тук нататък, ние ще изготвиме съответно график за тяхното премахване. Ние имаме готовност с избрани изпълнители, първите 20 вече имат избрани изпълнители, за другите 35 в момента се изготвят количествени сметки и ще се избира изпълнител, да представим този график на общината. И това, което ще очакваме, и това, което се разбрахме на днешната среща, е, че общината, заедно с Общинския съвет, на всички тези лица по този списък, който ще им бъде предоставен, ще ни даде график, кога ще настани съответните семейства, на които ще предложи жилище. Дали са къщи, дали каквото и да било временно настаняване, такъв какъвто е ангажимента на общината. След като те им предложат настаняване, настанят ги или те откажат, тогава ще се пристъпва поетапно, дали са по 2, по 3, по 5. Кмета на общината каза, че най-вероятно ще са по 5. Ще пристъпваме, те настаняват 5 или съответно им предлагат и те отказват и тогава се преминава към принудителното премахване, ако те откажат да се настанят в предложеното им жилище. Там нататък решението е тяхно. Това е процедурата, която е от гледна точка и на Министерството. От тук нататък общината има ангажимент първо да осигури временното настаняване и най-важното да реши трайно проблема. Поискаха и ние още веднъж разяснихме какви са стъпките за трайното решаване на проблема, както в тази община, така и във всички общини, на чиято територия има незаконни постройки. Първото нещо, което трябва да направи общината, е да входира предложение до Общинския съвет. Нещо, за което ние имаме писма вече преди 6 години, така всяка година, но никога не е правено и не е направено до сега, е да процедира промяна на предназначението на тази земеделска общинска земя и да изготвят ПУП и да урегулират тази земя. Това се прави по предложение на кмета до Общинския съвет, който дава мандат на кмета. Кмета прави подробен устройствен план и регулира тази земя. След като тя е регулирана, тази земя се предоставя на всеки един жител на община Гърмен, може да му бъде предоставено отстъпено право на строеж и всеки, разбира се, ако има желание, законно да строи на нея. Това са правомощията, задълженията на общината, за които общината не веднъж е писала, че знае, че това са и задълженията по закон да урегулира този имот и да предостави правото отстъпено на строеж. Общината сега е в правомощията си да го направи
и да пристъпи към тези действия. И оттам нататък всеки, който иска да живее жител законно на общината и да строи сграда, да може да си закупи отстъпеното право на строеж и да си построи законна постройка. Това е което трябва да направи общината заедно с общинския съвет. Тук държавата няма как да се намеси, това също е отново правомощие на местните власти. Това е ситуацията към момента, така че след тази среща разчитаме общината и общинския съвет да процедират и да урегулират имотите. Първо, второ, да предложат настаняване на всички лица, които имат адресна регистрация в община Гърмен, квартал Кремиковци, и да уведомят и да ни представят график, по който ще настаняват тези лица. И съответно ДНСК, органа РДНСК, ще се съобрази с този график и поетапно ще премахва тези незаконни постройки. Защото още веднъж да кажем, българското законодателство, българските закони не предвиждат узаконяване на незаконни постройки. Независимо дали са в неурегулиран имот, дали са в чаша на язовир или дали са в урегулиран имот. Незаконното строителство е незаконно, то не подлежи на узаконяване, то трябва да бъде премахнато доброволно или принудително. Друг вариант няма. И още едно уточнение да направя, понеже чуваме изказвания и намерения да се предлагат промени в закона, да се увеличат режими за търпимост. Това, разбира се, е възможно. Вие знаете, и в предишния мандат бяхме предложили даване възможност на режими за търпимост на определени незаконни постройки, когато те отговарят на строителните изисквания, но сроковете за това изтекоха. Но дори сега закона да бъде предложена в парламента и да парламента да приеме нова възможност за даване на търпимост на обекти, тя ще важи от тук нататък за всеки, който си представи документи, да си получи акта за търпимост на свой имот. Но за имоти като тези в Гърмен и всички над 800 имота, които са установени и изградени като незаконни, за които има решение на съда, че са незаконни и трябва да бъдат премахнати, никаква законова промяна не може да спре тяхното премахване или да отмени двуинстанционното решение на съда, че тези имоти, тези сгради, които са построени върху тези имоти, са незаконни. В момента, в който има решение на съда, потвърждаващо тяхната незаконност, никаква законова промяна вече не може да отмени решението на съда. Такъв е и случай в тези 124 постройки в Гърмен. Няма как да бъдат отменени. Не съм наясно ли, поне не в компетенциите на министерството, което ръководя, не знам да има предприети действия по разселване. Категорично не мога да приема позицията, че тогава, когато държавата и държавните институции или местните институции спазват закона, който вече не веднъж казах, закона не позволява незаконно строителство и всички сме равни пред закона, независимо дали сме жители на една или друга община, независимо дали сме от един или друг етнос, всички сме равни пред закона. И закона казва, че не допуска незаконно строителство. Така че не трябва да се ползва, особено в предизборни времена, действията на държавните институции не трябва да бъдат, бих казал, ползвани за предизборна кампания или насяване на етническо напрежение, така че всичко, което е в правомощията на държавата и правителството за лимитиране, намаляване на такова етническо напрежение, ще бъде и е предприемано постоянно. Всичко друго са опити за ескалация на напрежението, което се прави изкуствено и ние ще направим необходимото да не го допускаме. Надявам се набелязаните мерки, които в днешното заседание определихме, да заработят след създаването на този график. Ще поема и своята отговорност за спазването му, така че да стигнем до едно разумно и най-вече законосъобразно решение, свързано с проблема в община Гърмен. Разчитам на пълното съдействие от страна на председателя на Общинския съвет, както и кмета на община Гърмен, набелязаните стъпки да бъдат изпълнявани стриктно, както и спомена министър Павлова, върховенството на закона като служители за нас е важно и това ще бъде изпълнено. Още от 1997 година се започнал проблема и вместо да бъде решаван, той се е задълбочавал. Нещата са доста оплескани, така да се каже. Надявам се с помощта на всички тук присъстващи да успеем да излезнем от тази ситуация. Действията, които ще бъдат предприети, надявам се от подкрепа на съветниците от страна на Общински съвет
и от жителите на село Гърмен, които протестират, да разберат каква е сложна ситуацията. Трябва да излезнем от тази патова ситуация, защото няма как да се разреши за ден, два или месец. Доста е сложен проблема. Жителите, на които трябва да подсигуриме подслон по някакъв начин, са много. Ние ще се постараеме да потърсиме къщи, да вземем под наем, или пък ако има желаещи жители от селата, съседните, които са, да предоставят безвъзмездно на тези хора или на определени семейства, за да бъдат настанени временно, докато започне процедура по изграждане на техните законни къщи. Тези, които от тях имат закупени земеделски земи, ще им бъде разяснена процедурата за промяна предназначението и какви са стъпките поетапно за изграждане на законен дом. Надявам се всички заедно да успеем в разрешаването на казуса.